За да постигне вътрешен баланс, човек трябва да направи една лична археология, да осъзнае, че е част от Вселената и е в единно цяло с всичко заобикалящо го. Само от тази стартова позиция той може да гони някакви постижения, според нас, ако това са постижения, и да следва своята мисия в Вселената, да допринесе за развитие на цялото като част от него. Това е смисъла на човешки живот. Всичко е много разумно замислено и човек трябва да се стреми да разгадава този замисъл на самата Вселена. В този си стремеж ще му се разкрият все нови и нови хоризонти. Ще може да се научи да разширява своето съзнание, което има това свойство. И тогава, преминавайки от едно ниво в друго ниво, той ще може все повече и повече да съзерцава, да прозира самия замисъл на самата Вселена. И така живота му ще добие някакъв по-друг смисъл. Към това са се стремели хората още от своето съществуване. Знам, че те хапат. Кой го казва, това не било добре, това не било добре. Още от дете ти имаш обърканост. Аяшчо, бе! Айде, сини, бе! Разните, бе! Разните там, бе, къде? Къде сте, бе, момчета? Къде сте? Ахой! Природата го е направила така. Ти всеки път имаш мечти и замисляш нещо да постигнеш, да учиш, да си постигнеш, да си купиш нещо друго. Достатъчно, ако няма корист и ако истинската ти същност действително го желае, не с някаква корисна цел, достатъчно да го заложиш като послание. Че искаш да си купиш къща или вила или кола. От тук натам нещата се случват. Те се материализират. Няма как да не стане. Но ако това вътре ти извира истински от тебе, а не е като някой отиде на черква, ти ще, я не вярвам, му бъдам един в черква, се прекъси, му печелим от лотарията. Ето те е елементарно.
съм благодарен на Бога, че така се запознах с тази жена и 40 години рамо до рамо се допълвахме едни други. Това е много така редко случващо се явление, да може да си паснат два характера, две цивилизации, две култури да намерят такава хармония. И това е смисъла на съвместното съществуване на мъжа и жената. Това съжителство, аз винаги съм твърдял, че мъжа и жената не само биологично са различни, а че това са две култури, две цивилизации, но от една и съща същност. Като твърда, че всичко произлиза от цялото, мъжа и жената са пак от цялото, но това е другата част, другата половинка. Ин и ян, както твърдат източните философи. И вечни стремеж да се съюзеят, пак да се търсят и да бъдат. Това е игра на Вселената. Това е танц, божествен танц, на експеримент. Това е една приказка, която носи наслада, носи едно така удоволствие във Вселената. Иначе живота щеше да ни е много скучен. Как бих си представил човек живота, ако нямаше тази двойственост, както Декарт е прозрел така много мъдро това нещо и просто го е описал. А и ние като наблюдаваме Вселената, то се вижда, поне отчасти, че е така. Сега по това се изписа и много книги. Човек в своите си страдания, несполуки, винаги стига често до разочарование и отчаяние и смята, че причините се дължат тук или там. Причинно-следствените връзки в Вселената са закономерни. Всичко това, което се случва на човек, това е резултат на неговите мисли, поведения и постъпки, деяния. Дали има паралелни светове, когато нещо не можем да го докажем научно му, както сме приели, или да го отречеме, по-добре да допуснем, че съществува. Според мен в каква форма и в какво нещо, аз съм убеден, че има. Не може да е човека на планета Земя само единственото нещо, което да е... А Земята като планета, макар и много малка, може да се окаже така една арена на един многогодишен, многовековен, много експеримент. И това ние няма как да го знаеме. Но поне стремежа си да отгатнеме носи някакво така удоволствие на човека. Това негово любопитство, този стремеж да разкрива нещата, да създава теории, да си обяснява тези неща, прави живота интересен и го дърпа напред. Това е локомотив, няма как да иначе. Най-много ме натъжава това, че за толкова години еволюция на човека би трябвало днес човека да наистина да изпълни своята роля като най-висш в биологичната стълбица. Но като гледаме около нас как се развият събитията, в научно-техническо отношение постигнахме много неща. Внесли си икономиката, нанотехнологии, компютри виждаме навсякъде, във всеки дом. Живота на хората са много лесен. Материалният свят улесни живота на човека, но не го направи по-добър духовно. Ние чувстваме един духовен дефицит, чувстваме, че ценностната система се обърна на опки. Материалният свят, той е съблазнителен. Той води до едно садистично удоволствие, че човек притежава. Но това прилепване към вещите, към материалното, то кара човека да се отклони, може би, от най-основни неща. Да разбере, че той не е само материално, а може би вина и причина за това да има и години наред разбирането, че материята е първична, па съзнанието е вторично. Аз не смятам така.
Никога нещата няма да се постигне една така тотална справедливост, всички да се изравним. Най-големата прилика в тази вселена е изменчивостта и това, че сме различни. Това е. Тогава съм се чувствал така вътрешно удовлетворен, че с нещо съм бил полезен на себеподобен. Другото нещо, много така съм доволен от това, че много мечти като малък, които ги имах още много малък, мечтаех да уча медицина, понеже съм боледувал като малък много. И отрано се замислих за това, защо човек страда, защо трябва да страда, кои са причините, какво може да направи да подобри. И в мене беше се зародила мисълта медицина и по-специално стоматологията. В нашия край тук никога не е имало заболекар, хората се хореха по Монтана, насам там и аз викам това. И тази мечта не ме оставяше през цялото време. В същото време исках и да си бъда тук в родния край, ако завърша медицина. Обичам много Балканите, туризма, много хобити имам, да рисувам, да разбовам, да свирам, да чета хармоники, окарини, гайди, акордеони. Не като професионален музикант, чисто просто да попълна някои неща в своя така многопосочен свят. И тази мечта никога не ме напусна. Аз съм си мислял дали ще мога да го постигна всичко това. Ще мога ли да бъда и лекар, по същото време да имам и другото така. Ще може ли 2 дни да носа под една мишница? Но ето, че 40 години си ги носа и съм доволен, че тия мечти ми се сбъднаха. Благодаря на разума, че той разбра моя замисъл и по някакъв начин интуитивно разбирам, че ми помага и ми съдейства. Се чувствам част от цялото и винаги всяка една моя мисъл, действие и постъпка са съобразени с това нещо. Че аз не мога да си позволявам да изземвам функциите и да нарушавам вековни правила в самата Вселена. Аз съм длъжен да ги разгадавам, да се стремя да разбера, да съзерцая замисъла и да го следвам. Така се чувствам по-полезен в тази Вселена, че аз допринасям за еволюцията, да се върви винаги към едно съвършенство. И природата на всеки му е дала това чистото съзнание, с което може да оперира. Аз не приемам такива оправдания, ако бях така, ако имаше това, ако имаше онова. Човек трябва да полага усилия и да бъде полезен на себе си и на околните, с каквото може. Днеска ценностната система, пак повтарям, тя е, може би това е етап от еволюцията на развитие на човечеството, трябва да изживеем и тези неща. Тези войни, тази екологична катастрофа, тези заболявания. Ние няма да успеем човечеството така бързо да развиеме, колкото и да внедряваме технологии, каквито и да е, така бързо да открием начин за лечение на болестите, така бързо да създадем природата, да я обновиме, това, което сме унищожили. И за това са и тези организации екологични учени, които вече се замислят върху това нещо, за да може да спасиме тази цивилизация поне от тотална гибел. В Вселената всичко го има тук в покоя. Има ли покой, няма движение, няма разстояние, няма пространство. Човека със своето любопитство, знаейки, че има нещо, той тръгва да го изпита. Тръгвайки вече в движение, тази негова част от неговата същност тръгва към движение и тогава се явяват тези параметри. Пространство, движение, време. Прекалено много си обръщаме внимание на миналото, с носталгия по миналото, прекалено много се тревожим за бъдещето, според мен. Аз смятам, че настоящия момент, това, че сега ние с вас сме тук и разговаряме, това е истинското. Това съществува. Ние не знаеме какво ще бъде утре и друг ден. Така че в самата природа
Едно куче, ако го срещнете и го питате, извинете, колко е часа, то ще каже така, колкото е сега. То сега е. Колко е часа, то не може да разсъждава. Докато човека си създава малко по-широк хоризонт на понятия и смисли си. В него има едно високомерие. И науката е, колкото и много допринесе, толкова много и е длъжна за някои неща и виновна за някои неща. В стремежа си да иземе функцията си. Гордостта е понятие, което много пречи. Винаги си заплащаме за гордостта, когато я имаме и за високомерието. Плащаме си най-големия данък. Ние хората си плащаме този данък. Тази окарина не е съществувала, но мисълта за нея, като образ в духовната сфера е съществувала и след това се е материализирала. А не е първо окарината и след това да ни накара да мислиме, че има окарина. Това са просто философски разсъждения, които всеки един индивид рано или късно в своя така кратък живот на няколко десетилетия той си задава. Няма човек на планета, който да не си задава в един момент въпросите: правилно ли живях, достатъчно ли живях, дали разумно живях, бях ли полезен, ще остава ли следа след мен, няма ли да остава следа след мене, дали не сбърках. Това е вечният вътрешен двубой на егото с истинската същност на човека. Аз се стремя към ценности, които не могат да бъдат разрушени. Какво представя една лека кола, колкото и нова да от завода излезе, на каква ценност е тя? Утре при една катастрофа стана смачка на ламарина. При минаване на 23 години ръждата я изяжда. Докато едно прозрение, една духовна мисъл, тя няма остаряване. Никой не може да ти я откраде. Може да ти открадат колата, може да ти разрушат къщата, да ти открадат чантата, да ти открадат фотоапарата. Но това, което вътре ти си успял да го съхраниш като интелектуален пакет, с който да боравиш в обществото с хората за тебе си, за самата себе, никой не може да ти го вземе. Ето тези ценности, аз се стремя към тях и то е най-добре, когато можеш да ги синтезираш, да ги пресееш в това общество на този изтощителен ежедневен бит, ти да можеш да намериш сили, да намериш нектара, да го вземеш. И то ти с къртост си трябва да го намериш. Не някой да ти го поднесе отвънка, да ти го даде. Истинско е само онова и е ценно и е трайно, когато си го постигнеш сам. Винаги, ако някой ти го е дал, ти ще се чувстваш за момент добре, но винаги след това има, че трябва да си длъжен на някой еди какво си. Човечеството е несъвършено. Човека не може да надрасне своята природа. В 7 милиарда население днеска, погледни колко хора се замислят за тези неща. Но факта, че макар и малко все още съществуват, го дава надежда. Дава искрица надежда, че не всичко е загубено. То винаги се започва от малкото. Така и кваса на киселото млеко от една бактерия от малко квас се прави голямо количество. Така е възникнал живот от малки консерватни капки, високо организираната материя. В природата всичко така е направено икономично. Толкова висше е този разум, че той е намерил най-преките пътища с минимум разход на енергия да се развиват много сложни, ефективни, с коефициент на полезно действие много голям действие. Всичко беше хубаво през този 7 годишен период. За мен беше истинско удоволствие да видя как хора на по 80 години с такъв хъс
ходеха с такава енергия и свиреха по 13-14 часа на ден. Нямаше електроника, нямаше ток, нямаше видео, нямаше нищо и удържаха. Това беше един период така на големо удоволствие и аз се радвам, че успях така да се впиша в историята на превозската духова музика като барабанист. Духата музика, това е музиката, като по принцип, тя е в самата същност на цялата природа. В цялата Вселена, шума на водата, вятъра, песента на птиците, всичко е някаква тоналност, някаква музика. Аз така го чувам, във всеко нещо чувам, в чановете, в звънтенето, в системата на вятъра и така нататък. Аз чувствам музика. Духовата музика, това е част от ритуала на човека в неговия няколко десетилетен живот. Тя му помага за по-приятно, за по-весело прекарване на ритуалите. Как си представяме живота без звуци, без музика? То ще бъде една тишина, една пустош. Музиката е навсякъде. В птиците, в Вселената, в ритъма. Некой я долява с много по-развита рецептура вътрешна, некой не я разбира. Това е нормално. Много книги си изписани от много автори в това. Някой си спомня, пишат дали е истина или не мога да кажа. Но имам чувството, че този високо организиран разум в тази Вселена би било много елементарно да създаде човека, да му даде живот за няколко десетилетия, само заради това да прави оръжие, да се избива, да навреди на другия и да си отиде от този свят. Аз смятам, че това е, може би, период, в който той трябва да научи нещо, да осъзнае нещо, да си понесе последствията от неговите постъпки, мисли и така нататък. Така че при раждането допускам, че има нещо. Има нещо. И аз не случайно така често давам този пример. С раждането в утробата на майката за 9 месеца се развиват такива сложни процеси, които на времето в природата са се развивали за хилядолетия. Тук за 9 месеца става такава диференциация на физическо, химично, биологично ниво. И давам този метафорен пример винаги, когато два близнака си говорили в утробата на майката, колко им е добре, как се хранят, колко им е комфортно. Един каза, ама като се родиме, след 9 месеца се родиме, там какво ще бъде? Един казал, никой не се е върнал да ни каже какво ще бъде. За тези близнаци, ако има някой на такова ниво да им зададе въпроса, има ли живот след утробния живот, те как биха отговорили? По-правилното да отговорят, че допускат, че има. Да го отричат е безсмислено. Така смятам аз. Душата, тя е странна до толкова, доколкото не може да я пипне, защото човек е свикнал, което може да пипне, това само за него съществува. Това, което не го вижда и не го пипа, не съществува. Душата е странна и закономерна, защото след като я има и ние чувстваме, че я има, защото това е получило и гражданственост в многовековния живот на човечеството, винаги душата страда, душата възпята е в песни, в пиеси се играе и така нататък. Навсякъде се говори за това нещо. Но това, че ние не я виждаме, то не значи, че тя не съществува. Аз често давам един такъв пример. Един професор искал да унижи едно малко дете, циганче. И го питало, има ли Бог? То казало, има. А ти видял ли си го? А циганчето му казало, ти имаш ли акъл? Имам. А видял ли си го?
Нали? И раждането и смъртта са процеси и явления, които са толкова чести. След като и раждането и смъртта са процеси закономерни в тази вселена, човека по-своему почва да си тълкува нещата и всеки различно си ги обяснява. Тук конкретна наука няма специално за смъртта. Ние знаем толкова, доколкото че човешки организъм върви към негово развитие от раждането си, биологически клетките остаряват и накрая те губят своята способност да поддържат живота, да поддържат контакт с околната среда, да правят този обмян. То това е живота. Обмян на живи организъм с околната среда. При липсата на тази възможност организма умира. Много книги са изписани, много шамани, мъдреци, философи са търсили елексира на безсмъртието. Това е нормално. Прилепнал човека към материалния свят, пристрастеността му към това, което има да го притежава и да не се отдели, не му си иска да умира. И това е жалкото. Не, аз страх от смъртта 100% да кажа, човек всеки така изпитва малко така, едни повече, едни по-малко страх. Аз специално за мене, откровено мога да кажа, че не изпитвам никаква страх. Това нещо правя каквото смятам, че е правилно да го правя в този живот, доколкото мога, доколкото прозирам, доколкото мога да го разбера. А от тук натам, то дали ще ме е страх или няма да ме е страх, то ще се случи. Някога. Да. Това е заложено в самия еволюционен процес. Виждаме около нас, загиват дървета, загиват и неодушевени предмети. Ние им казваме, че са неодушевени. Те са живи, в тях кипи живот, във всяко едно нещо. Камъка, че е камък и в него има наличие на процеси, които ние явно не може за сега да ги знаем. Така че смъртта е нещо като раждането. Човек защо никога не съжалява и да живее с носталгия, че не е бил некога, а винаги съжалява и живее с носталгия, че няма да бъде след. Това е равносилно. Човек съществува преди да се роди, като потенциал, като енергия вселенска. Преди да се роди, преди зачеването той го има като енергия. След това се материализира и така започва тази приказка за някой интересна, за някой не, и то зависи от него. Човек пише своя роман, може да слага запетайки, да членува ударения, да зачерпа, нова страница да започва. Той самия трябва да я прави. Неговата смърт беше празник. И затова одеве аз отговорих на въпроса, че не се плашим от смъртта. Дядо Живо беше на 99 години и 6 месеца. Толкова жизнен, толкова мъдър старец. Прекарал е войните, балканска, междусъюзническа. 7 деца е отгледал. И накрая, 85-та година, юли месец, той така лекичко почна така да се виждаше, че почва да губи сили. Не страдаше от някакви заболявания, тежки, да има болешки, хапчета, почти не пиеше. Но се виждаше вече, че от старост вече човека си отива. И на 12 юли 85-та година аз исках да бъда през целия ден с него. Интуитивно разбираш, че той ще си отиде този ден. Целият ден си разговаряхме там, той ми разказваше за войните. 20 минути преди смъртта ме накара да му свира на дудък. Аз му засвирих, той се смееше, така. Викна ме при него, седнах, почна да ме гали сърцете по главата, да ме стиска така за ръцете, да ми говори колко хубаво си е живял с мене, пожела ми да съм жив, да съм здрав, да се разбирам с жената, децата, семейството, да обичам хората, да ги уважавам, да не правим лошо на хората. Той през целия си живот само добрини е приел и така нататък в тази посока. Накрая ме хвана за ръката, 3 пъти пое дъх и така си замина в неизвестността. Това ме кара, тази негова празничност, то не беше трагедия, не беше мъка, не беше някакво отчаяние.
Естествено, аз не мога да бъда свръхчовек. Дядо ми е, понатъжих се малко, понатъжихме, но факта, че видях как умря, факта, че в последния миг можах да бъдем с него, така ми даде така по-леко преживяване на неговото си отиване от този свят. Че в последния момент можах да бъда с него. И сега съм с него и той е с нас, убеден съм в това нещо. То се чувства. Човешката интуиция е пъпната връв на човека с Всевишния. Така да го кажем е получено, с висшия разум. И така да го наречем. Човека подлага всичко днеска на логика. Задуши интуицията, т.е. отряза си пъпната връв и всичко подлага на логика. Егото е това, което пречи много на човека. Егото, основната храна на егото е драмата, саира. Постоянно да всява ужас, да всява страх в човека. Това е неговата среда, това е неговата природа. И ние до така степен му се подаваме, че вместо да го възпитаме и да му кажем, ти ще правиш така, както ние ти казваме, а не то да ни диктува, ние просто се ударахме на егото и затова си плащаме най-голямата цена. То се вижда около нас, като се загледаме какво става. Смисъла в този живот е да може човек да разбере това нещо и да използва съзнанието си като сила, която да препрограмира неговия мироглед, неговите убеждения, какво си, ако той вижда, че те не му носят нищо добро, а му носят само трагедия. А не се държи за тех и да вижда, че те, но от високомерие, от гордост, от инат, не иска да се разделя с това нещо. Бог не наказва и не награждава. Много филми с своя сюжет са взети направо самия живот. Защо Бог ме наказа, защо Боже помогни, Боже молитвата, еди какво си. Това са ритуали, които носят вътрешен комфорт на човека, укротяване малко, но Бог не може да наказва и не може да награждава. Той е създал всичко в един порядък, в една закономерност и всяко едно нарушаване на този порядък, тази закономерност, няма как да не доведе до страдание. Аз не вярвам Бог в този чип да е заложил толкова много страдания, колко ние сега изпитваме на земята. Това не го вярвам. Това се дължи на самите нас. Той не ни е казал, аз ви давам гора, давам ви води чисти, давам ви храна чиста, давам ви всичко възможно да живеете щастливо. Той не ни е казал, изсичайте горите поголовно, замърсявайте водите, гората произвежда кислорода, хваща въглероден. Кой е този луд човек да сече белия дроб на планетата си и да иска да е добре? Няма как да не страдаме. За мен това е в основата на нашите страдания. Човек може да вдъхнови Бог, а и Бог може да вдъхнови човек, както го е вдъхновил. Те взаимно се допълват. За мен всичко е тук в покоя, във времето. Го има. И в даден момент, ако прозрем, може да взимаме каквото ни потрябва. Като потенциал всичко го има. Кармата, човек до некъде си кове кармата. Той си я изгражда. Той си натрупва кърмични задължения. Ама тук сме и малко и свързани и в родово отношение. Сме сложено. Може да се окаже, допускам, не съм категоричен, но допускам да кажем, че правят дедите ми, предишни цивилизации, може да имат отношение в това, което ние днеска да изплащаме. Да, всяко едно поколение си има своя електронен подпис в атмосферата. Как ще дадим?
Яничка. Рефлен. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mother. Happy birthday to you. Браво! Браво, живо! Благодаря, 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 благодаря. Благодаря ви, благодаря ви. Имам най-прекрасните родители. Те са ми най-голямото щастие в живота и най-големия дар от съдбата. Мама и тати. Сега тати е в обектива. Това е човекът Вселена, който непрекъснато вдишва и издишва. Вдишва живот и издишва живот. Не случайно е дошъл с името си Живо. Той е жив дух, жива интуиция, живо послание. Тати твори космос. Когато си около него, се заразяваш с чиста и възвишена аура, с сакрални емоции и необозримо въображение. Живо някак си се явява синтез на вертикали и хоризонтали, в които хоризонталата храни вертикалата. Това е един уникален човек, който е влюбен в живота. Неговият поглед шари из пространството и чертае пространство. Човек, който, въпреки трудностите и страданията, не се предава. Използва ги като трамплин, за да вае своята карта на съдбата. По най-смисления, мъдър и справедлив начин. Тати не се интересува от материалните вибрации. Той ги подминава с леко надмигване и отново търси ръката на Създателя в природата, в звездите, в изкуството, в добрината и в човечността. Когато си с тати, си в чистилището. Излизаш пречистен, съхранен и изпълнен с вътрешна духовна радост. Провокиран да мислиш, да вярваш и да се вкопчваш здраво в живота. Вярвам, че ако има живот след смъртта, пак ще срещна мама и тати, защото любовта ми към тях е безгранична, защото те са моето огледало, което ще потърси своя първообраз оттатък хоризонта. В сферата на застиналата космична плоскост. Пожелаваме на нашия рожденник, аз и мама, да ни е още дълги години жив и здрав, да остане все така себе си и да продължава да се вдъхновява от нас. Защото огънят, който е запалил, никога няма да изгасне и ще тлее във вечността. Да, добре. Почваме да си изрежеш излишно. Честита 65 годишнина Сладур. Да си ни жив и здрав и все така да ни поддържаш духа жив и да ни крепиш. Истинско удоволствие да съм твой спътник и вдъхновител в нашата прекрасна житейска орбита. Пожелавам и на двама ни да не напускаме никога себе си и с наслада да продължаваме да посрещаме предизвикателствата на живота. С любов, с сърце и с нестихваща енергия. Ако не е добре... Обичаме те! Много! Родих се на този свят, попаднах на данцинга на Божествения танц и си го танцувам с наслада.